Що става, Жана? Не пушим, бате. Не пушим, дай 2 лева имаш. Не, 2 лева, откъде ти ги дам? 20 стинки искаш? Че, аз имам някакви стинки. Дръж. Искам да си купя цела потенция. Деца. Те ти 20 от мене. Какво става? Айде да видим на гост. Кога, бе? Ами сега? Що ще правим? Секс. Аз имам приятелка, не мога. Лева са пари, не? Няма пари. Няма повече. И защо снимате? А ти много си убава. Как защо, Жан? Що ста? Що да става? Как е живота? Добре. А ти? Не е добре. А ти? Ами, вие само ми отбегвате. Кой ни е, бе? отбегва? Вие? Диди вчера видяхме. Диди го мани, това е. Каза много поздрави ти пратим. Да, бе. Много те харесва. Вие повече ми харесвате на мен. Ма ние сме земени всички. Не може. Вземени са всички. Да. Да, бе. Те е моята приятелка горе. Моята любов. И Снимат ме, гледай. и тя не ми дава. Не мога да ходя по други жени. Може, зади го вдигам газето. За една вечер, нали? Жана. Не те дава. Не дава. Жана, само за една вечер обаче. Ай ще ти намерим и някой пичага. Искаш ли? Искам. Ама да не е стар. Колко годишен? Колко тебе? Аз съм на 30. Е толкова. Толкова става ли? Ако. Ти бе, колко си, Жан? На 35. Тъмън. Аз ще ти намерям. Имам един мускулест. Харесваш ли ги мускулести? Ако. Къде живееш? Казва се Начо. Начо се казва. Данчо. Не на Данчо, Начо. Данчо, бе, знаеш ли го да Данчо, не? Знам го Данчо и Начо го знам. Не ми Начо. трябват, не. Начо е пичага, оти. Що бе, Жан? Айде, брате, да се чака горе. Сега отивам. Айде, Айде, чао. айде, чао. Чао. Ти си го вземаш, знаеш? Ами не, без митър. И да ми ги гледате.